Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Minecraft Build Battle и пичове, знаете, предния път завърших трети. Надявам се сега да бъда малко по-напред. Пък да видим. Само дано темата не е някаква тъпа, защото аз така не мога стрил, пък... Точно по чикен... Тикъп, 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 плиз, плиз, моля ти се, а така. Добре! Ще правим чаша за чай. Сега, първо да изберем каква ще бъде купичката. Тя ще бъде с блокчета от кварц. Чай, трябва да направя някаква яка. Uh-oh. Тук малко бъркахме. Ето така. Трябва да е квадратна. Уш. Пък дали ще направим? Да, добре. Сега запълваме на бързичко. Отстрани и... Отстрани. Дали да слагам нещо? Сега ще видим какво ще сложим. По принцип, чашите за чай са някакви тъмни. Така че предполагам, че ще използвам ето това нещо. Сега, центъра му е ето тук. Чашата трябва да бъде и тя някаква кръгличка. Също няма да бъде точно кръгличка, но ето така става. Добре, ами то да, пути се точно кръгче. Издигам нагоре. Това е нашата чаша. Сега пичове да направим някаква по-такава дръжчица. Така изглежда добре. Само да сложим един е такъв лап отдолу. Мисля, че ще стане по-добре. Опа. Освен това, отгоре се чудя дали също да не наслагам. Ето така. Не, всъщност отдолу ще бъде по-яко, ако направя цвета някакъв по-различен. Мисля, че няма по-тъмно това, което значи, че я да видим. Да, е такова ще използвам. Просто за да очертая самия пот на чашата. Освен това, вътре ще напълня с вода. Чурих се дали да сложа лава. Ама си викам, опа, ще сложа вода по-добре. Вода. И сега в тая вода аз ще добавя лава ефект. Още е такава горяща. Чай ца обаче. Оу, фак. Ами, момент, трябваше тук да е, нали? Чай ца, сега ще видим, как трябва да стане. Имаме време, така че няма да бързаме. Лава, я да видим. Опа, стоим ме бутеве. Ами да, слава ефекта ще стане най-добре. Ето така отдолу да го наредим. Още е някакъв горещ чай. Готови сме. Така, сега това да го премахнем. Трябва да слоем вода. Това е никакъв проблем. Готови сме. Как блика само. Освен това, какво може да направим? Ето тук сега да добавим някакви шарчици. Да видим. Абе, знаете ли какво ще да бъде яко? Да, и сега ще го направя само да сменя това. Да направим нещо от сиво. Някаква лъжичка. Ето така. Някаква лъжичка. Дето уж излиза от... нали, баркалка, се тая. Сещате се. Да, аз мисля, че
изглежда доста добре. Освен това, ако имам време, да, мисля, че ще имам, да очертаем чашата малко по-добре, по-скоро чиниката малко по-добре. На външен вид я издокарах, сега обаче всичко зависи от хората, които ще волтват. Мисля, че стана доста красиво, не знам, ай, кой знае колко особено нещо, но постарах се, така. Добре, първата чаша, която виждам, горе-долу имитира моят стил, но според мен не е толкова яко, колкото моето. Това тук пък не виждам какво общо. Оф, това е направо всичко стъклено. Да, ей, затова не исках да го правя стъклено, защото става отвратително. Ами, тоя пичко е направо добре, само че според мен давам му гуд, защото изглежда яко и е голямо. Моето е по-мъничко. Така като гледам, тоя пич държи епик. Даде му гуд, май, не знам. Тази чаша има твърде малка дръжка, едва ме забелязах, затова ще дам само гуд. Добре, не знам тия хора за какво дават гуд на такива неща, като се тая. Ами тази чаша заслужава един окей. Нам-нам. Не. Затова няма да гласувам, защото никак не ми харесва. Това славата, както и аз казах. О-оу. Това може би е гугълното, не знам. Или е гугълното, или то пич има много яка фантазия и му се е получило много яко. Не. Чашата е отвратителна според мен. Мен ще ме гнус да пил такава чаша. Тук за жалост няма вътре нищо, но ще дам гуд за това. Парата е много яко измислена. Аз моето го направих такова горящо направо, огнено и... Ами тази чаша е празна и затова няма да гласувам. Не знам, то не сме много... Ого, как не сме много хора, така сме много. Тази чаша е яка, вътре обаче е празничка, затова ще дам само гуд. Да видим сега следващото. Той човек ме радва, ще дам гуд за това. Единствено заради човека, иначе чашата няма дори и дръжка. А такива за чай задължително е дръжката, защото знаете, че те са горящи. О, та, те толкова слядка. Така. Добре, дам гуд за това. Трябваше да дам епик. Ами, не. Окей, само защото има дръжка. Така. И аз съм девето място. Добре. И това нещо спечели. Пичове, искам да ви попитам, наистина ли моята чаша беше толкова отвратителна? Аз си мисля, че направих всичко, което беше нужно и че чашата ми заслужаваше поне топ 5. Вау. Добре, значи... Или аз мисля странно, или другите пичове мислят странно. По-скоро аз не знам. Все тая, надявам се обаче моята чаша да ви е харесала, ако така може да харесате този клип, да оставите при коментар с мнение за моята чаша и освен това да се абонирате, ако сте нов. Не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до официалното и боли, че гледахте. Бай-бай!